Bata Agro се наложи като най-важното специализирано изложение в страната. Тази година то навършва 5 години от създаването си, като нарастващият интерес към него се дължи на уникалността му. Bata Agro се провежда на открито и дава възможност за демонстрации и тест-драйв на техниката. Все повече фирми от сектора вземат участие в него. Фирми, които са доставчици на семена, препарати. Освен това сме особено горди, че участват и фирми от автомобилния бранш. За нас това е престиж, тъй като всички знаем, че автомобилните фирми участват само в изложения, които имат добър имидж и добро ниво. Идвайки на Bata Agro, вие ще се запознаете на място с последните световни новости през земеделската техника и оборудване. Практически на всяко изложение има световни премиери на определени земеделски машини от водещи световни брандове. Това е гордост за нас като организатори. Гордост е, предполагам, че и за посетителите, тъй като все пак да имаш възможността да видиш световните премиери тук в България е израз на значението, което има от селското стопанство за развитието на страната и изобщо българското селско стопанство в европейско и световно измерение. Изложението Bata Agro традиционно се провеждаше през месец май. Тази година за първи път то ще се състои от 26 до 29 август. Това е един период, който е по-добър за провеждане на такова специализирано изложение. От бизнес гледна точка е по-добре и от гледна точка планиране на инвестициите е по-добре това изложението да бъде преместено в края на лято, началото на есента. Това не означава, че ние не обмисляме възможности за изложение и в ранна пролет. Каква е ролята на Bata Agro за обновлението на агропарка на страната ни? Определено едно такова изложение допринася за повишаване на продажбите, но не директно на изложението. Нашия стремеж не е там на изложението да се превърнем в едно тържище, на което се разпродават машини. Ние искаме да представим нова техника, нови технологии. Нашия стремеж е техническо и технологично обновление на българското селско стопанство. Нашия стремеж като асоциация не е самоцелно продажба на един трактор, един комбайн или няколко плуга и сеялки. Това, което ние искаме да направим е там, да се срещнем с нашите потенциални клиенти и да намерим най-добрия за тях подход за планиране на тяхните инвестиции през следващите години. Веселин Генев се надява посетителите да бъдат повече от обичайния брой през предишни години, който традиционно е около 20 000. С всяка изминала година се подобряват условията за изложителите и посетителите, подчерта председателят на Българската асоциация на търговците на агротехника. Тази година, за първа година, всички щандове ще могат да бъдат снабдени с вода и с канализация. Естествено, всички изложители, които пожелаете заявят това. Да реализираме тази наша идея на полето беше сравнително трудно, но успяхме да се справим и това показва нашето желание като организатори от Българската асоциация на търговците на агротехника да развиваме в положителна насока изложението. Ние много добре знаем, че санитарните и битовите условия са особено важни, особено на полето. И особено тази година, през която ще провеждаме изложението в края на лятото, и считаме, че това е добър резултат от положените усилия. Освен това, всички щандове ще имат възможност да бъдат снабдени с достатъчна по мощност електроенергия и най-важното, което е, тази година сме осигурили, за разлика от предишните години, повече от 80 декара площи за демонстрация на техниката. Крайният срок желаящите фирми да заявят своето участие на Bata Agro е 30 юни 2014 година.